Здравей, Ачка! Правя това клипче от Гърция, където се намирам в момента. Сигурно си ме позабравил малко. Ти беше много малък преди 10 години, когато тръгнахме за Япония, за да просто да видиш Япония. Аз като твой чичо исках да те заведа там, защото ти имаше голямо желание да ядеш суши и да се научиш да станеш самурай. За съжаление, пътя ни мина през Техеран, където аз се напих и ти дадах и на теб да пиеш. Пък ти тогава беше твърде малък, за което съжалявам. Тогава танцувахме на главния площад в Техеран по прашки с белезници и тогава ни арестуваха. Теб те освободиха, защото си много мъничък. И един сириец те доведе в България и те върна на баща ти. Аз обаче влязах в ирански затвор и стоях там 9 години. Сега вече съм тук, в Гърция. Тук научих какво означава името на баща ти. Ламбро на гръцки означава светъл. Затова искам да ти кажа, че твоето име означава хубави неща. Ангел е вестител, Ламбро означава светъл, Пехливан означава борец. Така че бори се за светлината и бъди вестител на хората, а не прави тези неща, на които те научих. За съжаление, да караш офроуд с джипове по път за Япония, да пиеш и да танцуваш по прашки и да заключваш хората и себе си с белезници. Радвам се, че въпреки, че не сме в Япония, си се научил да правиш суши, макар че чух, че още не го правиш съвсем добре, да не кажа, че чух, че го правиш лошо, но нищо. За 10-15 години ще се научиш да го правиш хубаво, защото човек трябва да настоява, трябва да постоянства в нещата, за да се научи да ги прави хубаво. Така че, дързай! Може би след 10-15 години отново ще се видим, може би отново ще заминем за Япония на този път, без да правим глупости. Пожелавам ти честит рожден ден, не ме забравяй, обичай баща си, майка си, изобщо всички твои близки и приятели. Бъди светъл човек, бъди вестител на доброто, а не на лошото. Това ти го пожелавам от сърце. Тук в Гърция научих някои неща, които са важни, благодарение на православието. Обърни внимание на това, ако имаш такава възможност, имаш такъв интерес. Оттам ще научиш много. Отново честит рожден ден, бъди здрав и ти желая всичко най-хубаво от сърце.